Здравейте! Днес ще ви представя младеж на 21 години, който, освен че е студент в Софийския университет със специалност комуникационен мениджмънт, вече е учредител на сдружението CG. Здравей, Радо! Може ли да ни разкажеш как ти и твоята партньорка започнахте това приключение? Значи, аз винаги съм искал да предприема някаква обществена кауза и да бъда полезен за обществото с нещо. Същото го споделяше и Светозара. Първо, с нея сме много добри приятели от години и това лято бяхме на Еразъм в Чехия. Там ние решихме да стартираме нашата неправителствена организация, след като говорихме с хората, които организираха Еразма там и се вдъхновихме от тяхната благородна работа и видяхме, че щом те могат, значи можем и ние, можем да променим света към по-добро и да помогнем на много младежи да се докоснат до света на неформалното образование. Добре, това звучи като вдъхновение, след като сте видяли организацията, но би ли ни превел през пътя за създаване на неправителствена организация? Първо, преди всичко трябва да имаш идея и трябва да имаш доверие в човека или с хората, които го правиш. И след това ние просто седнахме двамата, отворихме си лаптопа и на една екселска таблица написахме стъпка по стъпка какво искаме да направим и какви срокове съответно си даваме за това нещо. Написахме каква документация ще ни е нужна, проучихме, разбира се, нещата. След това вписаха в търговския регистър. Не след дълго започнахме комуникация с Националната агенция, която се занимава с проектите, с организациите, които се занимават с проекти по Еразъм. И след това те ни сертифицираха. Едва след това се почувствахме достатъчно уверени да направим нашата дейност публична и да започнем самата комуникация с други организации по проекти. Добре, като продължителност, колко време ви отне целият процес? Целият процес ние започнахме своята дейност като сдружение началото на септември месец. Преди това един месец организационни дейности, чисто документално и още се развиваме. Все още сме в началото. Има ли специфични умения и качества, които вашата организация се стреми да възпита в младежите, които ще се включат? Нещо, което искаме да възпитаме у всички, които ще се докоснат до проектите, по които ще бъдем партньори и които ние самите планираме да организираме, е това хората, най-вече младите хора като нас, да бъдат проактивни. Защото проактивността е ключът към това да бъдеш част от обществото, не просто да си част от него, но ти да го променяш, когато нещо не ти харесва и да действаш. Как смяташ да го постигнеш? Каква посока ще са проектите? Ще ходят в други държави, където ще им се провеждат обучения? Ще се организират онлайн семинари? Първо мислиме да започнем като организация, координатор на проекти в чужбина. Ние стартирахме нашата комуникация още преди малко повече от 2 месеца с други организации, които са хостинг организации на Еразъм проекти, а ние се включваме в тези проекти като координатори, т.е. изпращаме участниците от България към конкретната държава, където е проекта, но за в бъдеще също така бихме желали ние да организираме. Европейската комисия в края на март има срок за подаване на проекти и амбицията ни е до края на март вече да имаме поне един наш проект, най-вероятно, което до сега сме го говорили, темата ще е медийна грамотност на проекта. Ще си набавим гост-лектори, които да водят различните активности, уъркшопи и така нататък. Разбира се, и организацията не бива да се подценява. Най-трудната част е чисто организационно. Къде ще настаниш хората, какво ще ядат и така нататък. Добре, а вече комуникирате ли с младежи, които очаквате да се включат, или това сте го ставили още след като приключите с организацията? Да, ние още от началото сме почнали да комуникираме, тъй като ние изготвихме 3 доклада. Единът от докладите именно за това доколко младежите са запознати с този тип неформално обучение чрез обмен. Готвихме няколко онлайн анкети, които разпространихме между младежи на възраст 18-25 години от цялата страна.
страна. Там те имаха възможност да ни споделят чрез анкетните въпроси дали са ходили на Еразъм, ако са ходили, какво е било тяхното преживяване там и дали ако още не са ходили, имат желание да отидат, как са разбрали за Еразъм проектите или сега разбират тепърва и така нататък. Така че ние комуникацията сме почнали. Остава чисто да ни одобрят за самите проекти, по които в момента имаме един проект, за който очаквам одобрение до средата на декември с една организация от Испания. Всяко едно начинание е изправено пред предизвикателства. Какви бяха тези пред CG? Несъмнено, когато започваш нещо ново, предизвикателства има. Когато стъпваш от зоната си на комфорт, има предизвикателства. Нещото, с което се борим и до ден днешен от началото на създанието си, но се надявам, че малко по малко ще го преодолеем, е именно това, че ни липсва опит. Когато комуникираме с други организации, институции по конкретни проекти, те подхождат с лек скептицизъм, защото липсата на опит е нещо, което може да се компенсира само с наличието му, но вярвам, че когато човек има ясна цел, към която се стреми, има ясна визия за това, което иска да постигне, той ще го постигне независимо от всичко. Да намираш ли съмишленици сред младежите, хора на твоята и на моята възраст, които да те подкрепят, които да са готворени също да се включат, да ти помагат с организацията или да имат също подобни учредени организации? Да, намираме подкрепа, най-вече у нашите приятели. Някои от тях вече казват: хайде, кога ще има проекти, искаме да се включим, следят страниците на организацията. Какви съвети би дал на други младежи, които искат да се впуснат в приключението социално предприемачество? Първо, това е дейност, която е изцяло с благородна цел. Човек не трябва да очаква някакви лични финансови облаги. Ти можеш да очакваш единствено като човек, който се занимава с това нещо, да допринесеш за обществото със своята дейност и да се почувстваш пълноценен член на това общество и на тази общност. Бих им дал съвета никога да не се отказват, защото това не е лесно, но и не е невъзможно. И бих им дал съвета винаги да анализират и да проверяват всяка информация преди да предприемат даже нещо, защото когато правиш нещо, най-важното е да си подготвен да го направиш. Благодаря, Радо, за това интервю. Представихме ви Радослав Богоев, младеж, който доказва, че младите могат да променят, че с творческо и критично мислене и не се страхуват.